Господи, слава да бъдем името Ти, благодарим Ти, че този следобед ни събираш в Твоето име, в това осветено място, от Твоето присъствие, от присъствието на Святия Дух. Сега ние стоиме изправени пред Теб и Те молиме да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда и да ни благословиш с мир и благодат. Слава да бъде името Ти, Господи, дай ни да усещаме Твоето присъствие, да бъдем благодарни, да помним с каква скъпа цена сме купени и за никаква цена да не правим компромиси от Твоето Евангелие, от Твоето Слово, за да не се отклоняваме от Теб и да не загубим и душите си. Господи, помагай ни да бдим, да помагаме и на тези, които са около нас, да говорим истината, истината да ни прави винаги да бъдем свободни. Слава да бъде на името Ти, благослови България, благослови всички, които носят името Димитър или Димитра или Димитринка. Господи, помилвай ги, благослови ги да познаят истината, да намерят Тебе, началника на живота. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, бъди с нас и ръководи ни в това събрание, душе на истината, поклон на святото Ти име, Свята Тройце, Отец, Син и Светия Дух. Амин. 435-та песен ми се запява като ставам сутрин. Сутрин ставам и винаги тази песен ми се запява. Димчо има думата. И седът лъскав, красив и голям, не за мен, не за мен. Зная цената му спада съвсем, не за мен, не за мен. Друг един бисе търсел сега, тот бих се римал, ляма цена. Той не се губи, но трае всегда. То е за мен, то е за мен. Царския скитър и царски венец не са за мен, не са за мен. Може и тях да отнеме крадец, не са за мен, не са за мен. Но има славен, нескупен скръп, който на тежко живея в любов. Най-сетне да се даде готов, то е за мен, то е за мен. Пътя широк, който ходи светът, не е за мен, не е за мен. Този е Божият гибелен път, не не за мен. Друг един път има на святоста, пътя на правда, на вяра Христа. Води към Бога и към небеса, то е за мен, то е за мен. Той да бъде нашия път. Амин. 100. Песен номер 100. Христос за нас звезда, изпратеното сам, да ни избави от грях и смърта. При него ти сега, както си ела, всеки товар възложи на Христа. О,
истина, блажена истина, през Божия благодат, ние спасени сме, о чудна истина, блажена истина, той на Голгота за мене умря. Ни бяхме в тъмнина, Спасителят слезна, и на Голгота кръвта си проля. За греховете ни той скъпо заплати, о чудна милост, за мен той умря. О чудна истина, блажена истина, през Божия благодат ние спасени сме. Чудна истина, блажена истина, той на Голгота за мене умря. Исусе Емануил, нас грешних възлюбил, твоята душа иска нежно те кани той, иди при спаса свой, там мир и радост сега намери. О чудна истина, блажена истина, през Божия благодат ние спасени сме. О чудна истина, блажена истина, той на Голгота за мене умря. Аз трябваше да умра на Голгота, а той ме замести и той умря за мен. Да помниме винаги тая истина и да не се връщаме назад. Стани, о душо моя, и викни към Господа. Тебе сам Исус зове, той не ще ти отрече. Приближаваш при царя, иска и най-добри неща. Той готов е да даде царски Божи дарове. Да ми, о душо моя, и викни към Господа, тебе сам Исус зове, той не ще ти отрече. Мо
Думи за свети Димитрий Солунски чудотворец. Роден е в Солун, през трети век неговия баща бил управител на града и по религиозни убеждения християнин. Когато родителите на Димитър умират, император Максимиан го назначава на висок военен пост със заповед да преследва християните. Покръстеният като дете Димитър обаче ги покровителствал и започнал да насърчава разпространяването на Христовата вяра. Според някои източници, привръщането си от поход от източната част на Римската империя, Максимиан спрял в Солун
и поискал от Димитър да се откаже от вярата си, но никакви обещания не помогнали. Димитър бил хвърлен в тъмница, а прочутият борец Лий предизвикал на борба осъдените християни и ги убивал, като ги хвърлил в пропаст върху копия, забити с острието нагоре. Оръженосецът на свети Димитър, Нестор, изпросил разрешение от господарци да премери сили с Ли и успял да го победи и хвърли в пропаста. Затова по нареждане на императора бил обезглавен, а Димитър прободен с копие в 306 година. За дата на смъртта на великомъченика се сочи 26 октомври. Според легендата, преди смъртта си Димитър предал имането си на роба си Лу и той раздал богатствата и имота му на сиромасите. А Луб след смъртта на господара си прибрал и пръстена, и господара си, и дрехте му, напоени с кръв, които изцерявали вярващите солунчани. Мощите на светеца също били запазени и положени в сребърен ковчег в малък каменен храм, в който също се случвали чудеса. От мощите течало благоволно миро и затова църквата го нарекла Свети Димитър Миротучиви. Паметници от 10 век споменават миротучивите му мощи. Днес те се съхраняват в базиликата на мястото на малкия храм. Чудотворната сила на Свети Димитър е причина той да бъде почитан като покровител на град Солун. В деня на неговата памет в Солун се стичат поклонници от целия свят и особено от Балканите. Частици от неговите мощи се съграняват в манастира Ватопет, в Пантелеймонския и Ксеновския манастир, в три манастира. По време на Втората българска държава Свети Димитър е пред най-почитаните светци и най-вече в столицата Търново. Първите асеновци смятат Свети Димитър за свой покровител. Да ни бъде застъпник и молител Свети Димитър на всички нас през днешния ден. Амин. Братята протестанти може да не ни одобряват, че говориме за паметта на Свети Димитър, но за нас светиите са били примери за подражани. И е голяма грешка на протестантския свят, че не се интересува от живота на светиите. И така ние стигнахме до пета глава от първото послание на Свети апостол Иоанн. Всякой, който вярва, че Исус е Христос, от Бога е роден. И всякой, който люби родиния, люби родения от Него. По това познаваме, че любим чедата Божии, като любим Бога и пазим Неговите заповеди. Защото любовта към Бога се състои в това, да пазим заповедите Му. И Неговите заповеди не са тежки. Защото всякой, който е роден от Бога, побеждава света. И тази е победата, която победи света, нашата вяра. Кой побеждава света, ако не онзи, който вярва, че Исус е Син Божий? Този Исус Христос, който е дойде чрез вода и кръв и чрез духа, не само чрез вода, а чрез вода и кръв. И духът е, който свидетелства, понеже духът е истина, защото трима са, които свидетелстват на небето, Отец, Слово и Светия Дух, и тия трима са едно. И три са, които свидетелстват на земята, Духът, водата и кръвта, и трите за едно свидетелстват. Ако приемаме човешкото свидетелство, Божието свидетелство е по-голямо, защото това е свидетелството Божие, с което Бог свидетелства за своя Син.
Който вярва в Сина, има свидетелството в себе си. Който не вярва в Бога, прави го лъжец, защото не е повярвал в свидетелството, с което свидетел е свидетелствал Бог за своя Син. А свидетелството е това, че Бог ни е дарувал живот вечен и този живот е в Неговия Син. Който има Сина Божий, има тоя живот. Който няма Сина Божий, няма тоя живот. Това писах до вас, вярващите, в името на Сина Божий, за да знаете, че имате живот вечен и да вярвате в името на Сина Божий. И дразновението, що имаме пред Него, е това, че ако просим нещо по Неговата воля, слуша ни. И ако знаем, че ни слуша, за каквото бихме попросили, знаем и че получаваме каквото сме просили от Него. Ако някой види брата си да съгрешава с грях не за смърт, нека се моли и Бог ще даде живот нему. Сиреч на оногова, който съгрешава не за смърт, има грях за смърт, не за него казвам да се моли. Всяка неправда е грях, но има грях не за смърт. Знаем, че всеки роден от Бога не греши, но роденият от Бога пази себе си и лукавия не се докосва. Знаем, че ние сме от Бога и че цял свят лежи в злото. Знаем също, че Син Божий дойде и ни даде светлина и разум да познаеме истина го Бога и ние пребъдваме в истина го Бога. Неговия Син Исуса Христа, Той е истински Бог и живот вечен. Че да, пазете себе си от идоли. Амин. Амин. Немам намерение да съдя и да критикувам, но трябва да говорим истината. Това, което ви прочетах, е протестантската Библия. Това е православната Библия. В протестантската Библия, във всички протестантски Библии, не знам защо, са изхвърлили от този текст от 7 глава 7 стих и са раздели 8 стих на 2, за да има 7 стих. И когато питам пастири, издатели, защо сте го направили, те казват, няма го в гръцкия превод. Това е лъжа. Аз имам гръцкия превод. И съжалявам, че не го донесах тук. Мислях да го донеса и ако някой от вас знае гръцки, да прочете какво пише в гръцкия превод. А тук извадих на гръцки малко, нали, ще извинявате това, което няма да... Точно този стих, 7 стих. Защото трима са, които свидетелстват на небето. Отец, това, впрочем, това е извадено от гръцкия превод. Отецът, Словото и Светият Дух. И тези тримата едно са. Това е гръцкия превод. А те казват, няма го в гръцкия превод. И защо е извадено това нещо? За каква цел? От тук знам, че целият български народ знае една гръцка дума и тя се казва Оти. Оти, знаете ли защо е? Защо? Защото. Защото трима са. Ето ви на гръцки. Оти, трейс, иси, хе, мортирео, ен, уранус, на небето, хо, патер, отецът, хо, логос, словото, и хо, агиос, плеомот, и Светият Дух. И тези трима едно са. Хай, хауте, трейс, хейс, ейси. Има го в гръцкия превод. И защо е изваден? Защо е изхвърлен? Питам. Библейска лига, библейско дружество, изхвърлен е този стих. Но ние го приемаме. Аз го приемам, че е така, както е тук в православната Библия. И така ние ще разгледаме тая пета глава от първото послание
и ще поговорим по... Вие знаете, че аз ги изваждам тия стихове, за да ни е по-лесно и като ученици да запомняме, да ни се забият в главата тия неща, които са толкова важни. Да знаем, да вярваме, че Исус е Бог. Да вярваме, че Святия Дух е Бог. Защото хората казват, вие вярвате, вие сте многобожници и вярвате много богове. И така, стих по стих. Всякой, който вярва, че Исус е Христос, от Бога е роден. И всякой, който люби родиния, люби и родения от Него. Знаете, че в Йоанна е записано, които го приеха, им се даде право да се наречат чада Божи. И така всички ние, които вярваме, че Исус е Христос, че Исус е Син Божи, ни е дадено това право да се наричаме деца Божи и наричаме Бог Свой Отец. И в молитвата Отче наш, която Исус ни е дал, казваме Отче наш, Татко наш. Обръщаме се към Бога като наш баща, наш Татко. Аз ви казах минали път, че съм се страхувал от Бог Отец, защото има много и тук ще прочетем, че Той не се церемони, когато има да отвърля ония, които отвърлят Бога и които изопачават Писанията и които изопачават Словото. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Само за една дума, ангел Динов каза, че в Кана Галилейска Бог е превърнал водата на гроздов сок. И тогава аз сънувах сън, че дойдоха двама ангели, сложиха му един чувал на главата, вързаха го за главата, доведоха го при мен и казах, има ли да му кажеш нещо? И аз му казах, брат ангели, страшно нещо е да се изобачава Словото на живия Бог. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. И ангелите го отнесеха и след 2-3 дни ангел Динов внезапно почина. Не може да се изопачава, не си играйте с огън. Има много кандидати да стават проповедници и учители. И апостол Яков каза, братя, не ставайте мнозини учители. Ще получите по-големо осъждение. Учителите ще получат по-големо осъждение. Защо? Защото изопачават писанията. И масово се изопачава писанието. И пет пари не дават. И си казва, Бог е милостив. Обаче, когато умира ангел Динов, Мара Динова, сестра Мара Динова, сънува сън, че той идва при нея и тя се зарадвала и казала, брат ангеле, как е там при Исус? А той много натъжен и оскърбен казал, никога не съм очаквал, че Исус Христос е толкова строг. Исус Христос е толкова строг. Не може да се изопачава писанието. Не може да се маха трима свидетелствата на небето. Защо не искат трима да свидетелстват на небето? А свидетелства ли са трима на небето? Помните ли кога свидетелство? Когато се потопи, Исус се кръщаваше и дойде гълъб. И Йоан Кръстител каза, и той, който ме прати да кръщавам, ми каза, когато видиш да слиза гълъб върху еди кой си, той е, който взима греховете на целия свят. И тогава чух, казва Йоан, глас от небето, той е мой възлюблен син, в когото е моето благоволение. Той е мой възлюблен син, в когото е моето благоволение. Ето, Бог Отец свидетелства от небето. Защо не искате от небето да ви се свидетелства, братия протестанти? И защо сте задраскали, сте махнали това? Няма го в Гръцкия. Не е верно, има го. Купите си гръцкия превод и вижте, че го има. И така, в Йоанна 4 глава е записано. Исус отговори и рече на самарянката. Да би знаела дара Божий и кой е оня, който ти казва, дай ми да пия, ти сама би попросила от него и той би ти дал жива вода. И който пие от водата, която аз ще му дам, той вовеки няма да ожаднее, но водата, която му дам, ще стане в него извор на вода,
която тече за живот вечен. Казва му жената: Господине, дай ми от тая вода, за да не ожаднявам и да не дохождам тук да пия. Коя е тая вода? Водата на Божието Слово. Тая вода е Словото Божие. Той, който пие от Словото Божие, няма да огладнее, но ожаднее до века, но ще пие, а и на другите ще ги напоява. И така, третия стих. Защото любовта от Бога се състои това, да пазим заповедите Му, и Неговите заповеди не са тежки. Не са тежки Неговите заповеди, говорили сме по този въпрос. По-леко ли е да откраднеш или по-леко е да не откраднеш? По-леко ли е да излъжеш или по-леко е да не излъжеш? Говорете истината, истината ще ни направи свободни. Не се притесняваме, но се и страхуваме. Защо страхуваме? От човеците. Ако бих угаждал на човеци, не мога да бъда Божий служител. Не може да угаждаме на човек. Трябва да говорим истината. Истината на някои хора не им хареса. А защо не им хареса? Защото ги изобличава. Защото истината ги изобличава и затова тя не им хареса. И те отбягат. И вижте какво казва Исус, за да ни е леко. Бремето да ни е леко, да ни е леко, да не имаме, да нямаме проблеми. Вземете моето иго, върху и се научете, от мене се научете, понеже съм кротък и смирен по сърце и ще намерите мир и покой на душите. Бъдете кротки и смирени и не имате проблеми. Смирявайте се. А защо? Имаме проблеми, защото сме горделиви, защото искаме ние да се издигнем, искаме ние да се наложим, искаме ние да кажем, ние каквото кажем и то да се изпълнява. Защото съм кротък и смирен, защото игото ми е благо и бремето ми е леко. Игото ми е благо да бъдем справедливи, да изпълняваме Божите заповеди, няма да имаме проблеми. Четвърти стих. Защото всякой, който е роден от Бога, побеждава света. И тази е победата, която победи света. Нашата вяра. Тази е победата, която победи нашата вяра. Трябва обаче тук да ви кажа, че света е победил много християни. Снощи гледах Кокончев, пастир Кокончев, от Варненската църква, 50-та църква, тук ви казах, че при него бехме с Димчо и един брат от Германия. Отидахме там с цялото му семейство, аз се надявах, че те ще повярват, ще се зарадват. Но там чухме свиркане с... И Коконче беше там на амвона. И той сега каза снощи: света е влезнал в църквите. Нема, вика, да стане това, и аз съм съгласен. Нема да стане това, което пастирите гърмат от завона. Голямо съживление в България, голямо съживление. Нема да стане, вика. Не става, ето вижте какво става в света. Още гледах новините, интересува се ми, защото Израел, доколкото разбрах, са бомбардирали обекти в Иран. И аз ви казах тук, аз сънувах на Нова година, сън, ужасен сън. И видях Иран превърнат в пустиня. И видях Техеран в пустиня. Нещо ще става. Те се зареждат там с атомни оръжия и може Господ да направи да им гърнат оръжията и да станат на пепел. И за това, но има една игра, която много християни я гледат. Игра на волята ли? Каква беше там? Борба на волята ли? Много християни я гледат тая игра. Нали? И не само това, но... Аз чаках новините, но рекламите, и беше тая игра, и веднага след рекламите една реклама. Знаете ли какво означава този знак? Телевизията ни поздравява всички зрители са 666.
Българската национална телевизия поздравява зрителите с 666. И разбирате ли какво става? И сега, как побеждаваме света? Не можем, ако не ги гледаме тия гносоти и там по телевизия. Некои не могат, ако не гледат порно. Некои не могат, ако не гледат мачовете. И какво има в тия мачове? Разделение на левскари и на ЦСКА-ри. И какви са тия българи, които викат долу Левски? Ууу, долу Левски! Какви са тия българи? Обаче защо го викат? Ами защото са вързани от света. И мнозина от тях отиват на стадиона. И не само отиват, но се бият там с техни сънародници, братя българи. Хвърлят камъни по тях, хвърлят пиратки, чупат леки коли, чупат автобуси. Обладани от кой дух? От кой дух? От духа на този свят. И какво правят там моите братя християни? Там ли е място? За съжаление, от време на време дават. Съм гледал, а сега не гледам. Едно време бех и аз запален и гледах мачовете. От време на време дават и свещеници там, на стадиона. И те викат. И това е във всяка игра. Обърнете внимание. Така е в бокса. Взимат страна. Нали? Нашия, какъв беше? Пулев. Ние сме за Пулев. Излиза Пулев да се бие там с този брат му, сега е кмет на Киев. Какъв беше? Кличко. А? Кличко. И Пулев излиза и казва: ще видите как ще го приспа на земята тая балерина, вика, защото той е висок, така и отскача, нали? Пулев е тежък. Но какво стана, не знам, но изведнъж Пулев се просна на стадиона, на ринга и не може да мърдна. И явно го е гледал и президента и казва: излизаме с големи претенции, ама си отиваме оттам посрамени. Посрамени. И така заставаме и викаме на една страна, взимаме страна. И това е задачата. Другите ги мразим. Аз не трябва да ги мразим. Не може християнина да мрази. Не трябва да мрази. Они от оная партия, тия са от Продължаваме промяната. Они са от Възраждане. И какво става? Става война. Духовна война. И какво правиме? Еми в света сме. Ако застанеме на страната на тия, ако ги слушате Възраждане, какво говорят и какви бяха там тия юнаците, да излеземе от Европейския съюз, да напуснем НАТО и вижте какво става. Гърми и трещи тук в Сирия, в Турция е до нас, отгоре Украина и какво стане с България. Ще прегазат тук и ще видим и тогава какво ще стане с България. Има кой да ни помогне. И заставаме и викаме и взимаме страни. И какво правиме? Къде се намираме? Намираме се в света. И света е в църквата. Тия танци, той е рок. Нали знаете, че рока, самата дума, рок-н-дрол, на африкански означава псовня. Рок-н-дрол, съжалявам, че изговарям, е псовня на някакъв африкански език. И тая псовня и клетва я употребяват магиосниците в Африка. И брати и сестри тичат след рок-музиката. Хенри Форд я нарича на времето, я нарекал тенекиена музика, която завладява Съединените щати и света. Те не киената музика. Не е Христовата музика. Не може да се кълчиш пред Бога. Представете ли си? И тук предната глава казва апостол Йоан, никой не е видял Бога. Защото ако го види, ще изгори. Защото в плът, ако го види, ще изгори. Аз чух от ангела
не мога да присъствам там, където има грях. Греха вони. И когато един човек е грешник, той вони. И огънът ще го изгори. И какво трябва да направи грешника? Да признае греховете си. Но тук има една грешка, която християните правят, а и учителите ни съветват, нали? Докато сме живи, да си помниме греховете, за да се смирявам. Обаче Господ казва, че ги е вземал греховете ни, които ние сме изповядвали и сме ги оставили, ако сме ги оставили, разбира се, и ги е хвърлил в морската дълбочина и вече да не се споменават, и вече да не си спомняте за тях и да не мислите за греховете. Вече. Но ако не сте ги оставили, вие сте си още в греховете. Още сте си в греховете, казва апостол Павел, ако не сме ги оставили. И така, кой побеждава света? Онзи, който вярва в Бога и отрича всичко това, което е в света. Това ви казах, да имате мир. В света скърби ще имате, но дерзайте, аз победих света. Ще имате скърби, ще ви подиграват, ще ви се присмиват, че сте християни, ще ви наричат заблудени, но имайте мир, Господ е с нас. Да въздадем благодарение Богу, който ни дарява победата чрез Господа нашего Иисуса Христа. Бог ни дава победата чрез Иисуса Христа. И тъй, братя мои възлюбени, бъдете твърди, непоколебими и напредвайте винаги в делото Господне, като знаете, че трудът ви не е напразен пред Господа. Трудете се в Божието дело. Намирайте време да четете Божието Слово. Намирайте време да оставате на молитва. Молете се за болните, за тези, които са на в тия списъци, които аз ги споменавам. Молете се. Молете се за тия болни, за трудът ви, трудът ви, молитвата ви няма да бъде напразна. Не е напразна. Ако някой е много зле, добре е да ми се обади, нали, аз по принцип казвам ви, че онзи дед говори с една сестра по телефона и както говорих така, телефона ми беше, нали, още това ухо е здраво, изведнъж тап, запуши се и това по телефона. Но тя казва, че е паднала сестра Юлия от Плевен, на улицата паднала е едно момче, младо момче на 2-13 години е помогнало. То е извикало бърза помощ. Дошла е бърза помощ. Премерили се и кръвното 185 на 60 или нещо такова каза. И са й помогнали, но въпреки това се чувства ужасно, не може да спи. И ми се обажда и се извинява, че ми се обажда посред нощ. Хайде да се помолим, сестра Юлия. И както се молихме, тя изведнъж извика. Слава на Бога, слава на Бога, какво бе, сестра Юлия? Виждам, вика, цело, тя не каза кълбо, но нещо, каза цела, неква дума потреби, от зми. Излезнаха от главата ми и чезнаха. И сега ми е леко, свободна съм, освободена съм, леко ми. Ето виждате, че тия не са физиологическо заболяване. Явно са сатанинско присъствие. И затова е добре, когато се молиме, благодаря на Бога за това нейно изцерение, вярвам, че тя е изцерена. Молете се в името на Отец, Син и Святия Дух. Бог да смъмре. Предавайте, не се страхувайте. Предавайте изпратените към вас магиоснически духове. Назад да се върнат върху телата на магиосниците. За да може те да се спасят. Защото ако ги жалим, те ще отидат в ада. И тогава ще ни кажат, вие защо не направихте нещо?
не направихте нещо като апостол Павел, който предава там някои, които изопачават Словото Божие, телата им на Сатана, за да се спасат душите им. Защото тия, които изопачават Словото Божие, те ще загинат. И това е страшното. А телата им и да загинат, важното е да се спасат душите им. Така, стигнахме до петите. Кой побеждава света, ако не онзи, който вярва, че Исус е Син Божий? И така, нека всеки да прецени, вързан ли е за света, покланя ли се на света, вързан ли е нещо за, от този свят, заради славата, заради богатствата, заради репутацията. Кой побеждава света, ако не онзи, който вярва, че Исус е Син Божий? Вие сте от Бога чада и сте ги победили, защото Той, който е във вас, е по-голям от онова, който е в света. Те са от света. Затова и по-светски говорят и светът ги слуша. Ние сме от Бога. Който знае Бога, слуша ни. Който не е от Бога, не ни слуша. По това и познаваме духа на истината и духа на заблудата. Не се притеснявайте, когато някой не иска да ви слуша. Какво да правим? Не иска да ни слуша. Жалко за такива хора. Димчо е свидетел. Отиваме на село и в кафенето отвънка седи директора на училището. И аз му казвам, научи, че жена ти е тежко болна от 20 години. Вярно ли? Да. Лежи и не може да мръдне. Искаш ли да дойдем с Димчо да се помолим за жена ти? Господ да я вдигне и да я цари. И той се усмихне и каза, моят Господ се казва Дарвин. Ама Дарвин не може да и цари жена ти, бе, човече. Не. Жена му умря и той умря. Вързан ли е той човек? Ами вързан е. Всички, които вярват, че човек е произлезнал от маймуната, са вързани за тая лъжа. Вързани са и не могат да се отвърнат. Вързани са. Ние учехме вероучение. Вече след 9 септември. И може би съм бил 7 клас. И свещеник идваше в часа по вероучение. Светия синод ни раздадоха книги. И едно момче, Иван се казваше, стана и каза, дедо попе, искам да кажа, да кажа нещо. Кажи, Иване, ами тате казва, че ние човечите не сме създанали от Бога, а сме произлезли от маймуните. И свещеник отговори, е, Иване, ние останалите всички те сме създадени от Бога и сме Божи чада. А вие с бащата, ако сте от маймуни, това си е ваша работа. И Иван напусна часа и повече не се яви. Ами истина е, ако вярвате, че сте произлезнали от маймуните, аз вярвам, че Бог ме е сътворил. Аз вярвам, че имам връзка с Бога. Християните имаме Неговото помазание. Имаме Неговото помазание. Ние сме от Бога. И тия, които сме от Бога, ни слушат. Други не искат да ни слушат. Аз вярвам, че тая жена Силвия, Цецо, тук ли си? Нема. Една сестра от Долно Камарци научи, че е болна. Една жена. Тя беше бивша кметица на село. Че е болна от рак. Отидах при нея и казах, научих, че си болна от рак. Вярно ли? Вярно е. Искаш ли да се помолиме, Господа ти прости греховете? Искам. Това прави ли правиха? Това и това правих. Молихме се, тя се подобри много. Възстанови се, почна да си работи. Обаче, нищо не мога да кажа. Но, изведнъж се влуши. Молили се и там Удовенската църква за нея, Силвия се казваше. И като си отидах на село, попитах хората,
Жива ли е Силвия Кацарова? Почина. Но аз вярвам, че тя почина с вяра в Бога. Тя се отрече по мирния договор и си отиде при Бога. А другия, който казва, моя Бог се казва Дарвин, къде ли отишъл? Милички, Господ да им е на помощ. Шестия стих. Този Исус Христос, който дойде чрез вода и кръв и чрез духа, не само чрез вода, а чрез вода и кръв. И духът е, който свидетелства, понеже духът е истина. Това е шести стих, има го и в протестантските, и в православните. Но един от войниците прободе Скопие ребрата му и веднага изтече кръв и вода. Защото това стана, за да се сбъдне писанието, кост негова няма да се струши. И пак друго писание казва, ще погледнат на тогова, когото проводоха. И стигаме до седния стих. Защото трима са, които свидетелстват на небето. Отец, Слово и Светия Дух, и тия трима са едно. По плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозде от трне или смокини от репи? Тъй всяко добро дърво дава добри плодове, а лошото дърво дава лоши плодове. И тъй идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух. И така тия, които отвърлят седми стих, да си дадат сметка. Защо го отвърлят? И ние, които четеме протестантските библии, трябва да си дадеме сметка да не вярваме на това отвърляне на... И ето, явяват се и такива учители, вече да не се кръщават хората в името на Отца, Сина и Светия Дух, а самото в името на Исус. И така нареченото движение Only Jesus. Само Исус идва от Америка. Брат Димитър Количев казваше, от изток идват лъжливите религии, от запад идват лъжливите учения. Only Jesus. Защо бе, братя? Защо като Исус е казал, идете и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Светия Дух? Къде го измислихте това Only Jesus? Само и само да не. Защо? За да угодиме на евреите. Защото евреите им се струват три, мислят, че това са трима богове. Един Бог Отец, един Бог Син, един Бог Святи Дух. Но когато им се разяснат нещата, те приемат, че това е един Бог в три личности, три лица. Три лица. И три са, които свидетелстват над земята. Духът, водата и кръвта. И тия три за едно свидетелство. Аз не го познавах, но он е, който ми прати да кръщавам, с вода ми рече, над когото видиш да слиза духа и да остава върху него, този е, който кръщава с Дух Свети. И аз видях и свидетелствам, че това е Син Божий. Това е Христос, върху когото е слезнал Святия Дух. И така водата, Святия Дух и Божието Слово свидетелстват за Него. Ако приемаме човешко свидетелство, Божието свидетелство е по-голямо, защото това е свидетелството Божие, с което Бог свидетелства за Своя Син. И като се кръсти Исус, веднага излезе от водата. И ето отвориха се небесата и видя Духа Божий да слиза като гълъб, да се спуща върху него. И ето глас от небесата, който казваше, този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Този е моят възлюбен син. И така Святия Дух свидетелства и Бог Отец сам свидетелства от небето. Този е моят възлюбен син.
А сам Господ Исус казва: «Аз съм, който свидетелствам за себе си, Отец е, който свидетелства за мене. И Отец е, който свидетелства за мене». И свидетелството на двама свидетелства се приема за вярно. Който вярва в Сина, има свидетелството в себе си. Който не вярва в Бога, прави го лъжец, защото не е повярвал. Защото не е повярвал в свидетелството, с което свидетелствува Бог за своя син. Оне, който не вярва, прави Бога лъжец. Който има сина, който е приел неговото свидетелство, потвърдил е, че Бог е истинен. Който е приел това свидетелство, че Бог свидетелства от небето за сина си, потвърдил е, че Бог е истинен. Който има сина, има този живот. Който няма сина, Божи няма този живот. Няма този живот. Който вярва в сина, има този вечен живот. Всички, които вярваме в сина, имаме този вечен живот. Който обаче не вярва в сина, не ще види живот. А гневът Божий пребъдва върху него. Всички ония, които отпърнят вярата в Божия син, Божия пребъдва върху тях Божия гняв. И затова това откровение, което получих, 70% от българския народ са негодни за небесното царство. 70%. А вие знаете какво имаше по стадионите. Нито един българин в ада. Всички в небесното царство. Да, и аз го искам. Обаче, вижте тук, колко българи вярват в Сина Божия. Колко са тия, които вярват. Те ще видят живот. Ама ония, които не вярват, Божия гняв ще дойде върху тях рано или късно. 13 стих. Това писах до вас, вярващите, в името на Сина Божий, за да знаете, че имате живот вечен и да вярвате в Сина, в името на Сина Божий. Исус му каза: Томо, ти повярва, защото ме видя. Блажени, които не са видели и са повярвали. И много други чудеса направи Исус пред учениците си, за които не е писано в тая книга. А това е написано, за да повярвате, че Исус е Христос, Син Божий, като вярвате да имате живот вечен. Да имате живот вечен. 14 стих. И дразновението, що имаме пред Него, е това, че ако просим нещо, по Неговата воля слушам. Възлюбени, ако нашето сърце не ни осъжда, ние имаме дразновение пред Бога. И каквото просим, получаваме от Него, защото пазим Неговите заповеди, което е благоугодно пред Него, да пазим Неговите заповеди. А заповедта му е тая, да вярваме в името на Неговия Син, Исуса Христа, и да любим един другим, който ни е дал заповед. И който пази заповедите му, пребъдва в Него. И той в Него. А че той пребъдва в нас, узнаваме по духа, който ни е дал. И ще вникнете в мене, ще отидете и ще ми се помолите и аз ще ви чуя. Еремия 29. Ще ме потърсите и ще ме намерите, ако ме потърсите от все сърце. 16 стих. Ако някой види брата си да се грешава с грях не за смърт, нека се моли и Бог ще даде нему, живот нему. Сиреч на оногова, който се грешава не за смърт. Има грях за смърт. Не за него казвам да се моли. Има грях за смърт. Не казвам за него да се моли.
И тук стигаме до това, което постоянно се разправя. Нали? Идват тук брата и сестри, носят някаква дреха и казват, да се помолиме за този човек, защото е болен от рак, тежко болен. Ама вярва ли? Ами Бог е милостив, вярва, не вярва, Бог ще го помил. Няма да стане. Защо? Ами ето защо. Защото това невярващ човек е извършил първо грях на смърт и ако не се покае, няма да бъде изцелен. И второ, а който не вярва, е вече осъден. Трета глава, Матея. Който вярва, има живот вече. А който не вярва, е вече осъден за това, че не е повярвал в единородния Божий Син. И тук си имаме големи разправи с братята и сестрите. Ама Бог може. Боже, но няма да го направи, разберете го. Бог няма да отиде против Словото си. Той няма да отиде против. Ама как изцери там онзи, който беше прикапал на тази тезда? Исус отиде при него и каза, вземи постелката си и иди от дома. Да, така каза. Защо? Бог е преценил защо. Той е преценил какво става в душата, в сърцето, в съвестта на тоя Бог. И затова отишъл при него. Ама не каза на всички останали, вземете постелките си и си идете от дома. Вземете постелките и идете от дома. И така, нека да разбереме, че човек, който е извършил смъртен грях, и днеска и нощеска да се молиме за него, няма да стане. Защо? Защото некой трябва да го очисти от този грех. И дядо Методий, архимандрит Методий, решил, че едни много добри хора, казал, Господи, аз имам техните грехове върху мене. Шест души, един след друг. Господи, те са много добри. Те са честни граждани на Република България. Е верно, не вярват, ама аз имам греховете. И дядо Методий сяда на пейката там до моя вход. Видях го аз, какво правиш, Петре? Ами дядо Методий, ти какво правиш? Радвам се за тебе. Аз те гледах на Възкресение Христово в манастира. В 11 часа се изправи. Започна службата до 4 часа сутринта, ти не седна, бе, ти си на 80 години и не седна. Как не се измори, бе? Абе, Господ дава сили, бе, брат Петре, Господ дава сили. Обаче сега съм много зле, ама всичко ме боли. Моли се за мене и аз се моля. Господи, защо Твоя служител, Твоя верен служител, Той обича и православните, и протестантите, и католиците, нали, говорили сме с него, той идва на нашето събрание и той каза, ние православните много обичаме и почитаме светиите. Знам, протестантите не се занимават с светиите. Обаче Бог иска от нас не само да почитаме светиите, но и да приличаме на светиите. Това го каза архимандрит Методий в нашето събрание. И сега аз се моля за него. И Господ и го вижда. При хотел Хемос, една голяма лохва, той затънал до пояса в калта. И шест души, пребройки, 1, 2, 3, 4, 5, 6, го бият с камшици. Бой! И аз се моля в съня, Господи, защо си допуснал тия дяволи да бият Твоя служител? Твоя верен служител, защо го бият? И чувам от небето. Ами защото Той е вземал греховете на шест души върху себе си. Това беше съня. Тим при архимандрит Методий и му казвам. Сънувах такъв и такъв сън и той. Вярно е, брат Петър. Вярно е. Ама те са много добри хора, бе. Те са много добри. Ма не можеш да взимаш греховете на други. И затова ви казвам, не ни занимавайте с такива невярващи хора да носите тук дрехи да се молим. Няма да стане. Ама и аз съм го казал този пример
и на мен са ми го казвали. Пред вратата на Пирогов не ги питат баптист ли си, методист ли си, православен ли си, католик ли си, вярваш ли си, атеист ли си, а веднага те прибират и те обработват. Да, така ли е? Така е. Само че какво правят тия болни? Ами, отишли са в Пирогов, а тия, които вие идвате с дрехи, не са дошли тук. Защо? Ми защото ние ще ги попитаме, вярвате ли, че Исус е Син Божий, ако излъжат, ще умрат. Ако кажете истината, ще оздравеят. Ами, ако може, ни дрехи да занесете там на линия да се помолим. Не казвам за дрехи, които се молиме за вярващи хора, за болни хора, които вярват. Ще се молим и ще ги помазваме, разбира се. Но за Бойка става въпрос, за вас, Веско ли беше, и за други, които носят руки, той е много добър, и за Весело. Ама тя е много добра, ама той е много добър, ама той е много добър, ама. Като е много добър, защо не дойде тук? Защо не дойде да се помолиме за него? И сега, помазанията. Помазанията се отнасят за човек, който не може да ходи. Той, който не може ходи и зле страда, да призове църковните презбитери да отидат и да го помажат с масло. Нали? Да го помажат с масло. А той може да ходи, а не иска да дойде. Може да ходи. И така, брата и сестри, нека да бъдеме наясно с тия хора, които са извършили смъртни грехове. Нема да стане. И затова не занимайте църквата. Не занимайте църква. Може ли той, който извършил смъртни грехове, да бъде изцелен? Може! Като изповяда греховете си, като се моли Господ да му прости греховете. И тогава Господ ще го изцели. Но ако иска така, между капките да мине, не може да мине. Нема да мине. Разберете ме. Ето, казва апостол Йоан. Не казвам да се моли. Защо? Защото нема да стане. Който върши смъртни грехове. Да не говорим пак това, който извършил непростим грех. Може ли да бъде? Ами няма да стане. Той е псувал Бога, хулил и Бога. Дали аз съм ви казал, аз съм свидетел на 3-4 души, които напсуваха Бога, паднаха и умреха. Умреха си, нема ги, а къде отидоха? Освен това за Здравко от банка. Здравко и жена му си ходят редовно на Бача Киро. Те са от банки от 50-та. Филип Сачев е пастир на църквата в банки. А пък е дякон в 50-та църква на Бачо Киро. И Здравко се разболя от рак. И Филип Сачев ми казва, брат Петър, да отидем в банки, аз ще взема сколата, ще те закарам там да се молиме за Здравко. Брат Здравко. Добре, брат Филип. Обаче през нощта аз сънувам сън. Здравко няма да бъде изцелен. Ето. И сега, вие някой ще кажете, ама това може да не е от Бога. Тоя сън може да не е от Бога. Идва брат Филип и аз му казвам, Здравко няма да бъде изцелен, похулили Святия Дух. Ама брат Петре, църквата се е събрала там, молят и се, чакат ни. И аз се качвам в колата и толкова лошо ми стана, че и да умра. Задушавам се и умирам. Господи милост! И така сетих се да изхитрувам пред Бога. Господи, ама ти си казал да проверяваме дали откровенията са от тебе или може да са от врага. Моля ти се, пусти ме да отида до банки да видя дали това откровение е от Бога и ме освободи това, което щеше да ме смачка. Явно това беше Божия дух или Божия ангел. Отиваме ние в банки. Доведоха Здравко. Седна на един стол и аз само това го питах. Защото Святия Дух казва, в пияно състояние е похулил Святия Дух. Няма да бъде изцелен. Здравко, попиваш ли си? Да. А обичаш ли да хулиш? Да.
Ами, Здравко, така казва Господ. И аз казвам, брат Филипе, чуваш? Ама, брат Петър, да се помолиме. Добре, вече се помолиме. И аз само казах, Господи, сила дай. Без да полагам ръце, без да се докосвам. И изведнъж, както седеше на стола, Здравко фръкна и отиде въгъла там на това, на помещение. Неква сила го гръбна и го фърли в удъл, там заедно с стол. И хората извикаха, слава на Бога, Бог го изцери. Но след два дни Здравко почи. Защо? Ами защото, ето, ние четеме тук по-надолу. Сега ще стигнем и до там. Бог е много милостив, Бог е много жалостив. Вижте какво казва Бог. Еремия 7 глава 16 стих. А ти не се моли за този народ и не възнасяй заради него молитви и просби. И не ходатайствай пред мене, защото няма да те чуя. Бог говори на пророк Еремия. Не говори и повече спри да се моли за този народ. И рече ми Господ, да се изправиха пред лицето ми дори Мойсей и Самуил. Душата ми пак няма да се преклони пред този народ, отпади ги от лицето ми да си отидат. Няма да ти чуя. Айде молете се, когато Бог е казал, няма да ти чуя и край. Защо? Защо този народ беше се напълнил с идоли. И тук да си спомним за свещеник Илий и за Самуил, как беше изобличен и как Божия човек дойде и го изобличи. Или пък беше твърде стар и чуваше всичко, що правеха синовете. И всички израелтяни, и че те спят с жените, които се събират при входа в скинията на събранието. Синовете му имат семейства и блудства с жените, които са при скинията на събранието. И той им рече, защо правите такива работи? Защо чувам лоши думи за вас от целия народ, Господен? Не, деца мои, не са добри слуховете, които слушам за вас. Не дейте правите, понеже не са добри слуховете, които чувам. Вие развръщавате народа, Господен. Ако човек съгреши, обърнете внимание, ако човек съгреши против човека, ще се помолят на Бога за него. Но ако човек съгрешава против Господ, кой ще бъде ходатай за него? Кой ще бъде ходатай за него? Але те не слушаха гласа на баща си, защото Господ вече бе решил да ги предаде на смърт. И вие знаете какво стане с синовете. И двамата загинаха в един ден. А освен това Господ каза, аз бех ти обещал, че от твоето потомство ще има винаги свещеници и че твоите потомци ще умират в дълбока старост, сити на дни. Но сега няма да бъде така. Заради греховете на синовете ти пресичам това благословение и го изменям. Всички твои потомци ще умират в средна възраст. Айде направете некои да умре в дълбока старост. Казва Бог и край. И потомците на Илий почват да умират в средна възраст. Защо? Защото съгрешиха пред Бога. Защото казвам ви, всеки грах и хула ще се прости на човеците, но хулата против духа няма да се прости на човеците. И ако някой каже дума против сина човечески, ще му се прости. Но ако някой каже против духа святаго, няма да му се прости ни на този, ни на онзи свят. Всяка неправда е грах, но има грах не за смърт. Всяки, който прави грах, прави и беззаконие. И грехът е беззаконие. И тук искам да ви кажа два примера. Имаме още един стих. Аз и забравих часовника. Не знам дали напред на много време. 5 и половина. Колко? 5 и половина. О, значи има време.
Добре. Един брат от Бачо Киро обичаше да ходи при сестрите, възрастните сестри и да лъже, че той и двете му деца гладуват и милите сестри с тогава пенсиите на земеделските бяха 20 лева, 27 лева и те миличките отделят и му дават да си пива, така дойде и при моята леля и тя, нейната пенсия беше 27 лева, си е скатала 50 лева и му ги даде на него, да не гладуват децата му. И след малко пристига брат Радко и казва, ти ли си дал пари на Златан Лозан? Да, леля му, моята леля му даде 50 лева. Пие в бар Астория и казва, и черпи другите и казва, ама здраве за здравето на Петър Велев. Викам, благодаря на Бога за мое здраве. Ама това, че хитрува, Господ нема да го остави така. И аз сънувам сън, че Златан върви по шосето и пада в една пропаст. И му казвам, отивам на Бачо Киро, казвам му, той казва на майка си, майка му, сестра Стоянка, ходеха редовно, беха активни там. Вижте какво, не може да се хитрува пред Бога. Тия хора са се мъкнали в църквата, баламосват жените, лъжат, мажат и си мислят, че никой нищо не знае. И те ме викат, а той ме излъга, казва, брат Петре, опита се и мен да ме излъже. Аз съм с две дечица и с жена ми и живеем в един, в една стая от картони направена, нали, от картони от... И мръзне ме, моля те, можеш ли да ни помогнеш нещо? Ама аз тогава в мене немах никакви пари, ако имах шейх да му дам, но казвам, за съжалявам Лозане, но в мене нямам никакви пари. И тогава майка му ме повика да отида от тях да си поговорим. И ние отидахме и се оказа, че не живеят в картонена стая, а живеят в стабилно общежитие на ЖП-то, което е до гарата, нали, така по-близо до автогарата на Мария Луиза, вътре стабилно, нали, тухлено. И майка му ми каза, брат Петре, сега техниката толкова много е напреднала, че ти слагат една апаратура съседите на стената и ти прожектират какъвто си искат сън и видение. И ти виждаш, еди какво си видение. И сега викам, сега на мене са ми служили съседите една апаратура и ми прожектират видение, че Лозан ще падне и ще се потроши. Ма не, това няма да стане. Абе, Лозане, спри да лъжеш хората и да просиш, хващай се на работа. Помна, че ме поканиха, кафе ми свариха там, викам, аз съм задължен. Когато Господ ми каже, иди кажи на Лозан това и това и това, аз съм задължен. Иначе Лозан може да пострада и не Лозан, а аз ще пострада. Няма да стане. След няколко дни сестра Стоянка идва в нашето събрание. Да се молиме, Лозан е пострадал, моля ви се да се молиме за Лозан, Господ да го опази в Пирогово. И аз разказах пак пред църквата това, което ви казвам на вас. И казвам, сестра Стоянке, Лозан да се покае и да върне парите на тия сестри, дето ги излъгал, че живее в картонено жилище. Тя стана ядосана и вика, брат Петър Велев да се справи с паметта си. Нема такива работа. Нема такива работа. Лъже в църквата. Обаче мина един месец, отивам аз на Бачо Киро и Лозан с две патерици застава и казва, слава на Бога, брата и сестри, Бог ме и цари. Филип Цачев беше на Авона, брат Филип Цачев вика, е, как те изцелил, като си в патерици едва входиш? Е, да, да, ама останах жив. Е, какво стана, бе? Абе, минавам там на Васил Левски и Искър
Ама явно съм минал на червено, че една кола като ме удари, ме помете и ме потроши, вика, щупи ми и двата крака. Не знам какво стана с Лозан, нито с сестра Стоянка. Не може Бог да бъде излаган. Не може да бъде излаган. И то в църквата ще застанеш и ще лъжиш. И брат Павел и брат Петър да се справи с... Казвам ви тия неща, защото нема прошка, който похули Святия Дух. Какво е това? Святия Дух им казва да се покаят, а те, ами, има сега такава апаратура, нали, те ще ти прожектират такова откровение. Какво е това? Подигравка с Божиите откровения. Другият е брат Васко, той проповядваше в Баптистската църква. И аз сънувам сън. Вземи биографията на свети Йоан Кръстацки и я занеси на Васил и му кажи, че ти биографията на този човек и си сравнявай с него. Ето ти биографията. А, и му обясни какво значи литургия. И аз го питам, знаеш ли какво значи литургия? Не знам. Еми, не знаеш, ама знаеш ли какво каза в проповедта? В проповедта каза, брати и сестри, и ние англичани са дошли от Англия, са ни дошли на гости, но днеска в неделя ги няма, защото са отишли да слушат литургия в Александър Невски. Брати и сестри, може ли новороден човек да се занимава с литургия и да слуша литургия? И аз му, защото Бог знае какво Васко ще говори. И Васко казва, виж сега, брат Петре, тебе те води някакъв дух, но не се знае източникът му. И аз казвам, брат Васко, колко души сме сега в църквата? Всички беха излезнали. Двама? Не е верно. Трима сме, брат Васко. Аз, ти и Господ. И в съдния ден, Господ, когато те съди теб и когато те пита ти защо не взема книгата на Йоан Кръстацки, ти защо не се остави да те обяснят какво значи литургия, ще ме изправи мен и ще ме попита, даде ли му книгата на Йоан Кръстацки? Дадох му я, Господи, ама той не иска да я вземе. Той тогава я взема. Взема я, но я остави от църквата. Не я е чел. И след няколко дни, как ми беше фамилията, Васко? Абе, забрави го, до сега се мъча да се събира. А, забрави и ти. И аз го забравя. Както и да е. Беше проповедник, пастир баптистки. Катастрофира! Ама така беше потрошен, че се е наложил да лежи в... Как се казва това? Да лежи целия, потрошен. И месеци народ ходиш, наред ходеше с патерици и бастуни. И след много години в една обща служба на евангелските църкви в Конгрешанската църква с Димчо отидахме и той говореше на вона и като влезнах аз на това и той млъкна и млъкна и не смея да говори. Така се оплаши като ме виде. Не знам, не се знае откъде е източникът. Васко разбра откъде е източникът. Когато дойде някой и ви казва, сестро, братко, това и това правиш, внимавай, не го прави, покай се. И ти знаеш, че го правиш и му кажеш, абе, там за стената има апаратура и те си прожектирали, че аз съм еди, кой си еди какъв. Разбрахме ли се? Не ритайте срещу Божиите откровения, внимавайте. Знаем, че всеки е роден от Бога, не греши, но роденият от Бога пази себе си, и лукавият го не докосва. Всякой, който е роден от Бога, не прави грех, защото семето му пребъдва в него. И не може да греши, защото е роден от Бога. Но може да бъде изкушаван. Да не се заблудите, че един път, щом е повярвал човек, кай не може да греши. Може да греши. Чадата Божи и чадата дяволски се познават тъй. Всякой, който не върши правда, не е от Бога. Човек, който не върши правда, а върши неправда, беззаконие, нарушава Божите закони, Божите заповеди, може да се бие в гърдите, че е много на Боже, много вярващ, обаче не е от Бога.
той е фалшив. Също и който не обича братя. Оне, който говори против християните, против православните, против католици, против баптисти, методисти, те са такива инаки, той не върши Божията воля. Той не върши Божията воля и не е така. Трима са, които свидетелстват. И тия тримата са едно. Искам само това да ви кажа още. Един ден 50-та църква на Бачо Киро проповядваше пастир Тодор Глоджеров и той ми каза от амона, между другото, и каза: ами дошла една сестра при мене и казва: моля ти се, помажи ме и помоли се за мене, защото съм много болна. Но колко си години, сестра ми, на 90 години? О, 90 години! Ти за кога мислиш да живееш се? Да се моля сега да те помазвам, а ти си на 90 години. Ама вие какво искате, бе? Тука да векувате ли? Танони сте на 80-90 години, идвате тука да се моля за вас. Това негово изказване, ние се събирахме тогава у нас всеки понеделник, стана причина ние да го изкоментираме, нали? Прав ли е пастир Годжев? Трябва ли да се молиме на тия, които са на 90 години? Но стана така, че на един брат, майка му, много тежко се е разболяла, той доде гръбнаве и ела, че майка ми умира. Отивам аз от тях, отивам, тя лежи и казва: брат Пешо, моля ти се, кажи на сина ми Божидар да извика доктор, много съм зле. И той вика: абе, майко, доктор, ай сега си отиде, ай сега излезе и си отиде. Ма то не е доктор, вика, бе, маха го това, не ми говори, бе, и да извика бърза помощ, бе. И аз си казвам: защо, бе, сестро? Ами защото ме пита на колко години съм. Не ме пита какво ме боли, а на колко години съм. И беше си извадил апарата за да ми мери кърмото и като му казах на колко съм години, той само каза: о-хо-хо, прибра си апарата, взема с чантата и си отиде. И викам: сега, сестро, ние ще извикаме главния лекар. Лекара над лекарите, Господ Исус Христос. Той лекува и стари, и млади. Ама, брат Пешо, аз съм много стара. Ама, колкото си стара, и детето го боли, и стареца го боли. И младежа го боли, и стария човек го боли. А лекара, какво е задължен да направи лекара? Да се погрижи и детето да не го боли, и стареца да не го боли. Ама аз съм много стара. Айде сега да направим едно отричане по мирния договор. Айде да се помолиме. Молихме се. И след известно време същата сестра пристига в църквата. Застана на пътеката, дигна ръка: брате и сестри, благодаря на живия Бог, Господ показа милост към мене. Господ ме изцери и аз стоя тук жива и здрава пред вас. А знаете ли на колко съм години? На 97 и 6 месеца. И така, Бог изцерява ли и стари хора? Изцерява. Не може да им кажем. Обаче, дома като се събрахме, се създаде дали е Божията воля да се молиме за старите хора. От този случай с сестра Павлина, сестрата на сестра на Божидар, майка му, аз разбрах, че е Божията воля и ние сме длъжни да се молим и за стари и млади. Обаче някои братя казаха: абе, тия старци по църквите, сигурно Господ ги държи и им дава време и шанс да се покаят. Защото наистина има един стих в Библията, където се казва: млади хора се грабват и хората не разбират, човеци не разбират, че Бог ги взима, защото те са достигнали мъдростта. Те са достигнали до мъдростта и Бог си ги прибира на небето, защото на небето няма само старци и Господ да събира, трябва да има и млади и стари. И така те казаха, че мнение изказаха, че Господ държи старите хора
за да им дава шанс да се покаят. Да се изповядат греховете и да се покаят. Това обаче ме накара да погледна кои са тия стари хора, дали са такива грешници. И като погледна в Библията намерих, че Авраам е си отишъл на 175 години. Грешник ли беше Авраам? Съпругата му Сара си отишла на 127 години. Сара грешница ли беше? Исус Навиев си отишъл на 115 години. За Гедеон пише, че в дълбока старост си е преминал. И за Давид също, че си отишъл сит на дни. А и сам той казва в 51-и псалом, да го прочетим, да видим какво пише там то 51-и псалом. Тук говори за грешните. Ти обича зло повече, нежели добро. Повече лъжа, отколкото да говориш правда. Ти говореше ти коварни езико, обичаше всякакви пагубни речи. Затова Бог до край ще те съкруши. Ще те изтръгне и ще изтръгне тебе и жилището ти, и коренът ти, и земята на живите. Ще видят праведниците, ще се побоят и ще му се присмеят, като кажат, ето човек, който се надяваше, който не полагаше в Бога своята сила, а се надяваше на многото си богатство и укрепяваше се в своето злодейство. Аз пък съм в Божия дом, като зеленеща се маслина и се уповавам на милостта Божия навеки. Вечно ще те славя за това, що си сторил и ще се уповавам на Твоето име, защото то е благо пред моето, пред Твоето лице. Ами не съд, не е този стих. Ами явно не е 50, некои друг стих е. Но може би брат Христос си спомня и в старините си ще бъде зелен и свеж. Праведникът доживява до дълбока старост. Праведникът доживява до дълбока старост. И сит на дни. Доживява до дълбока старост, сит на дни. И вие чухте тук Авраам 175, Сара 127, Исус Навин 115, Гедеон до дълбока старост, Давид до дълбока старост, Ана Фануиловата дъщеря над 80 години служеше в Божия храм, служеше над 80 години и там служи. И така, защо ви казвам това между другото? Защото днес е рожден ден на моята мила сестричка и тя днеска навършва 95 години и някои сестри са й казали, че Господ ѝ е удължил годините, за да ѝ даде възможност да се покае. И тя се кае, милата. Казва, че всеки ден и по цели нощи си е написала едни списъци и се моли за всички родини, за всички, които ги познава, за благословение, за спасение, за изцерение. И за това ви казвам между другото, така че и ви пожелавам всички вие да достигнете до нейните години, 95 години, да ги задминете. Независимо от това какво ще си кажат хората за вас, дали Господ ви удължава живота, за да видя шанс да се покаете, или просто така е решил. Той решава и удължава живота на някой човек. Вие знаете, че нацистите беха решили да унищожат всички евреи и ги натикаха по Освенцим, по Бухенвалд и така нататък. Обаче някои от тях оцеляха. И някои от тия хора, които беха остана като нарицателно, останал си като пленник от Освенцим. Кожа и кости
са излезнали оттам, тук живяха над 90 години. Така е решил Господ. Не можаха да ги унищожат. Искаха да ги избият, да ги унищожат. Избиха много хора, но тези, които пък са избити, те са в небето. Ако отидете в Йерусалим, там има един музей на загиналите от Холокоста и доколкото си спомням, около 1 милион деца, еврейски деца са били избити по концлагерите. И в този музей техните е направено така, че свода е направен като небе. И там на този свод са написани имената на тия детица, които са били избити в Освенци, в Бухенвалд и другите концлагери. Картината е страшна, но за съжаление и германският народ изпати много. Аз минах през, бех през Бухенвалд, там бехме на екскурзия. Бехме командировани в Лайпциг, в Дрезден. Една нощ, за една нощ в Дрезден са загинали 100 000 души, старци, жени и деца. От бомбардировките на братята американци и англичани. 100 000 души са загинали. Това е войната. Виновни са ония американци и англичани, които живеят в Америка и Англия. Да ги мразиме ли? Не са виновни. Това са войните. Не им пука, че ще избият толкова народ. Да не говорим какво стана в Хирошима и Нагазаки. Какво е това? Но от друга страна пък така се предадоха японците. Мислиха, че техният император е Бог. И като загубиха войната, видяха, че не е Бог, защото Бог не може да бъде победен. Бог не може да бъде победен. Но американците пък са изпращали, обучавали са негри във въздушните боеве с японците и с германците и японците говореха, че американците са такива, са дяволи, са черни, са дяволи. Те си представили, че понеже са и те си представят, че дяволът е черен. Обаче дяволът не е толкова черен. Дяволът е бил съвършен, съвършена красота, предмет на съвършенство. И е съборен от небето, защото се е възгорял точно, защото е много съвършен, много красив и много велик. Затова и ние да не се превъзнасяме, но да се смиряваме. И така ще се молиме за болните. Разбрахте ме. Моля ви се, не ми носете тук дрехи, писма, бележки за хора, които не са вярващи, не са се покаяли, не са изповядали греховете си. Няма да стане. Чухте го, нали? Не ви казвам да се молите. Не казвам да се молите за хора, които са извършили смъртни грехове. Едва ли има човек на земята, който да не е извършил смъртен грех? Да не е излъгал? Всеки грех казва да не е нарушил Божието беззаконие. Това Божия закон и да е извършил беззаконие. И от 10-те Божи заповед, който нарушава една от тия заповеди, е извършил беззаконие. Похули ли Бога? Смърт. И има други богове. Смърт. Напразно изговаря Божието име. Хули Божието име. Смърт. За съжаление, не пази четвъртата заповед, не почива в събота и неделя, ами разболява се и умира. Разболява се и умира. Това е нашата трагедия на българите. 6 дена на работа, 7-я на село, на вилата. Копаме или градиме вила или къща и няма почивка.
И волене, падаме на 60 години, един по един си заминават. Защо? Не искаме да почиваме. А Бог казва, че трябва. Блудстваш, грях за смърт. Убиваш, грях за смърт. Преработействаш, грях за смърт. Лъже свидетелстваш, грях за смърт. Ето ги. И така, брата, кайте се, викайте към Бога и да се пазиме от греха. Не може да не дойдат съблазни. Не може. Но горко па на онези хора, които пък не са имали изпитане и съблазни. Защото те много лесно ще се поддадат на падението и на хитростите на лукавия. Когато повярвах, сънувах, че съм ученик и учителя ми казва, а задавани въпроси, тогава аз се запознах с Панталей, с Пламен, с Боби Харизанов и те се събираха там на домашна група и аз отидах, започвам да ходя там и сънувах, че всички ние сме ученици. И учителя пита, дига Пламен и му казва, Пламене, искаш ли да влезнеш в небесното царство? И той казва, искам, Господи. Искаш, ама няма да влезнеш, защото крадеш. Обърна се към Боби Харизанов. Бояне, Бог да го прости, той миналото година почина. Искаш ли да влезнеш? Искам, Господи. Искаш, ама няма да влезнеш, защото лъжиш. Отпред имаше едно хубаво момиче, седеше на първия ред и той изведнъж се наведе така и се сви и не очакваше Господа, за да не я забележи Господа и да не я попита. Обаче той се обърна към мен и ми каза, попитай я какво е правила през лятото в царевиците. Нали, на следващото събрание я попитах и тя отвори вратата, блъсна и си излезе. Не каза, кой е правила, може да се е молила в царството. А на мене ми каза, а ти? Не, зададе ми някакъв въпрос, който аз не разбрах и въпроса. И казах, ама не разбирам въпроса. Еми не разбирам, защото не се учиш. А ти защо не се учиш? Знаеш ли колко изпити ти предстоят на тебе? През колко изпити има да минеш? Това беха думите на Господ. И изпитите тръгнаха един след друг, един след друг, един след друг. Некои съм ги издържал, некои съм се провалил. Некъде съм се провалил и съм минал през поправителен. И така, брата и сестри, изпити ни предстоят още. Учете се, учете го това Слово Божие. Не се залъгвайте по света, по тия светски залъгалки. Не се залъгвайте по тия предавания, които ти гадаричка ти само слуха. Добре, сега ще се молиме. Има ли някой да предложи някоя нужда? Една дреха на Криси. Ние си знаеме Криси, ще се молиме за Криси. Господ да даде пълна победа и пълно изцерение, освобождение от всяко враже нападение. Бояна, шизофрения. Трябва да говорим с родителите. Няма да стане само от една молитва. Починали са. А? Починали са. Тука ли са? Починали са. Починали са. Починали. Умряли. Гинка, Петя, болни от рак. Или трябва да ги посетим, или трябва да говорим с тях. Няма да стане. Е, сега говорихме, за да бъде човек болен от рак и извършил смъртен грех. Разберете ме това. Нема да стане без, искам да ви кажа нещо. Маршал ли беше един руски маршал, си направи един опит върху армия от 30 000 души хвърлиха неутронна бомба, за да видят колко души ще оцелеят. Оцеляха 1000 души. И тия 1000 души са здрави. Неутронна бомба да ги унищожи, обаче тия хора са здрави. Защо?
Ами защото не са извършили смъртен грех. Такъв е горе-долу процент. Аз се възхищавах от този генерал по време на войната, нали, филмите по време на войната. Обаче, когато чух тази история, вече викам край. Те нямат милост, как може да хвърлят такава бомба, да избият толкова народ. Разберете ме, не може човек да се разболее от рак, ако не е извършил смъртен грех. Няма да стане. Има хора, които работят в радиация. Ето, аз съм работил в радиация. Работил съм пети енергоблок, където има радиация. Хранени съм с изотопи. И ето стоя пред вас жив и здрав. Много добре знаят комунистите, не всички комунисти, те не са виновни, аз не мога всички да обвинявам, но майор Николов и неговия господар там, полковник какъв беше, много добре знаят с какво са ме хранил. И моята съседка, ето, затова трябва да уважаваме всички християни, тя беше и адвентистка, пазеше съботата. Един ден ме видев в събота, ще носа хляб и кисел ме. Ау, брат Петре, къде си ходил? Ами ходих до пазара да си взема хляб и кисел ме. Ама не искай събота, бе. Не може да купуваш събота. А, викам, аз не пазя съботата си. Но един ден позвоня на вратата, дойде, седна на стола и почна да плача. Ама със сълзи, брат Петре, моля ти се, вземи мерки. Отровен си, Господ говори, ни говори на мене, че ти си отровен и ако не вземеш мерки, ще умраш. Викам, знам бе, сестро, ще умра. Ама, мислиш ли, че и вие и другите няма да умрете? Ще взема мерки. Моля ти се! И така, вземах мерки, отидах в тая клиника за професионални отравения, започнаха да търсят отровата, и накрая казаха, не може да открием отровата. Много е сложна. В тая отрова има метали и неметали. Комбинация от метали и неметали са отровени и не можем. А тук имаме хора, които са отровени от мед, от олово, от калай, от манган. Тех ще ги лекуваме. Тех не знаем как да те лекуваме. И аз казвам, ми изписвайте ми тогава. Ама как ще живееш? Бог ще промисли. Как ще живея, не знам. Отидах в поликлиниката, не съм закусил, вземете ми кръв, ми направете цяла кръвна картина. Взимат ми кръв от тук, кръвта си съсирва в епроветката, лаборантката. Елате да видите нещо. На този човек кръвта си съсирва в епроветката. Моля ви се, веднага бягайте, доктор Филипова, бягай в болницата. Оттам излизам. А те са ми написали здрав и трудоспособен. Другарите, лекари, а там на стената на клиниката имаше една голем лозунг. За нас най-важно, за нас е здравето и трудоспособността на населението, Георги Димитров. За вас дали е така, дали е вярно, къде си, Георги Димитров, дето ме отровихте и после казвате за вас най-здраво, най-важно. Най-важно за лекарите. И тия лекари са се клели в коя беше клетва? Хипократова. Хипократовата клетва, че няма да лъжат. Аз са се разписали и само, който беше специалист по... Беха го карали да ми напише диагноза неврастения, а той отказа и казал, човек, аз го прегледах, е напълно здрав, нищо му нема. Легнах на една меса, чука ме, върте ми краката, дърпа ми, колената ми чука, кажи така, кажи така, това, гледай ме, нема проблем. И така. Господ да се смили на тия доктори и децата им и внуците им, защото аз съм сигурен, че много хора като мене са ги пратили на този свят. Тия доктори къде ще се събудат, ако ме чуват да се покаят и да се опомнят.
Свидетели сме с Димчо. Медицински сестри умират. Ти били една инжекция на един лекар там, казали ти доктора да му удариш една инжекция и да го пратиш на нещо? Еми да. Да, верно ли? Верно. Да. Била му една инжекция и той отива на оня свет. Е, то доктор къде ще се намери? Доктор ли е той или убиец? Убиец? Доктор убиец. Така че съжалявам, не може да се молим и за хора, които са болни от рак. Защо? Ама защото рака ще ни нападне над. Тя е направила отричане по мирния договор. Да. Тя говори, че е направила отричане по мирния договор, казва тя. Тя е направила отричане по мирния договор. Да, тези жени са направили, да. Донка. Не, не, Донка и тези, които бяха от рака. А, от рак всички са направили отричане по мирния договор. Добре, така ще се помолим. Да, да. Но ако... И са кръстени. Не са. Ти търсиш се за цар Давид. Да. И виж какво намерих. Давид син Исеев царува на цар Израил. Той царува на Израил 40 години. И 28 стих, 29-ти, първи паралипоменон, първо ли дописих всъщност, 29-28. И умря дълбока старост, сит на живот, богатство и слава, вместо него се възцари цар Соломон. Това намерих. Да. Но има некъде, където пише... Правеният умира в дълб... Това е в псалмите, но не знам кой псалом беше. Правеният умира в дълбока старост, сит на дни. И цъфти като палма в Божия храм. В Божия храм. Не знам кой псалом, аз се заблуждавах, че е 52-ри, но не е. Добре, молиме си за тия хора и ги представяме. Господи Гинка, Петя, и Петя са болни от рак. Те са направили изповед по мирния договор и ако от сърце са го приели и го спазват, ти си ни обещал, че такива хора ще бъдат и царени и от рак. Също и, Донка, която има бъбречни проблеми и заболяване, също е направила изповед по мирния договор, а също така и Боряна, която е болна от шизофрения. И ние ги предлагаме пред теб, ще си помолим и за тях. Други бележки има ли? Ако няма, да се изправиме. Да, тя беше, ама си ти не шо... Айде, ела, ела тука. Бойке, нема кой да те чуе там. Добре, сестра Гинка помоли да се молиме, че я боли крака много и си тръгна. Тръгна за тебе. Си. Не, за мен е добре, ама за сестра Гинка си тръгна, защото много я боли крака. Ама и тя излезна ли? Пода, излезе си и каза а да кой се... излезна там? Куца ще си отиде. Тя. Тя ли? И помоли да се молиме за нея. Да се молиме с сестра Гинка, но да й кажеш и тя да чуе. Ние с брат Димчо отидахме в дома на сестра Гинка. И намерихме две грамадни големи чанти с богохулна литература. Тя е работила като в някакво кино ли е работила там, операторка. И тя се съгласи да ги вземе Димчо и да ги изгори. Той си беше направил едно приспособление, където гореше такива богохулни книги и той е свидетел и негови колеги са свидетели как тия книги гърмат. Книгата гърми и се разпръскват това песъката, камъните. Но на вратата сестра ги каза, не ги дам тия книги. Абе сестро, вземи тия буклуци, дай ги тия буклуци, синът ти е болен. Не ги дам. И ние ги оставихме, какво да правим? И сина и почина. И сина и почина. И сега тия книги там ли са? Ако са там, ще почине и дъщеря, и тя, и внуците, защото това са идоли, които ви стоят така в домовете. Разберете го, очистете домовете си. Очистете домовете си. Разберете ме. Свидетели сме. Една книга. Петромир. Една книга. Изгоря, оправи се.
Какви беше друг? Стефан, нали знаете, две книги. Шестото клеймо и шифъра на Леонардо. Изгори ги бе, Стефане! Изгори ги бе! Не, ние трябва да знаем какво пишат враговете ни. И сино му изпадна в кома, 39 дни седи в Пирогов в кома. И на 39-я ден ми се обажда по телефона посред нощ, аз съм на село. Брат Пешо, моя син умира. Моля ти се, какво да направим? Има едно нещо, което трябва да направиш, да изгориш двете книги. На Дан Браун. Е, сега излизам да ги гора. Излезе, изгори ги през нощта и на другия ден са му се обадили по телефона. Синът ти дойде на себе си, ела да го вземеш. И той дойде там в Конгрешанската църква, застана и свидетелства, че това е така. В деня, когато Стефан изгара богохулните книги, в които Дан Браун пише, че Исус се оженил за Дева Мария и други глупости и мърсоти, не може това да ти седи в къщата и Бог да те благославя. Разберете ме, очистете домовете си от ванга, от дъно, очистете домовете си, ако искате да живеете. Иначе няма да стане. Няма да стане, Бог не търпи идолите. Ела, течка, кажи какъв е проблема. Да се помолим и за сестра ми. Сандански се оперирали вчера от преплитане на червата. Сестра ти е оперирана. Сестра ти е оперирана. Сестра ми Пенка в Сандански е оперирана от преплитане на червата. Да се помолим. Добре. Пенка. Добре. Пенка, да. Добре. Тя е вярваща. Добре, що го вярваш? Брат Петре, Светла ми се обади, че са и разбили вратата. Ела по-напред, не чувам бе, разберете. Светла помоли да се молим, че са и разбили вратата там в общежитието на Светла и се откраднали телевизори. На кой са разбили? Светла, Светла. На Светла? Да. На Светла, дето е с тия торбите. Откраднали се и телевизори, и други неща. Тя отказва там, не знам, искаха да й помогнат хората, тя не искам. Добре, но ще се помолим и за Светла и тя горката. Господи, молиме те за тия измъчени хора. Молиме те за Боряна, болна от шизофрения. Има причина. И ние те молиме, ако има наследствена обремененост. Ако нейните бащи, деди са проливани невинна кръв, молиме те, смили си за Боряна, защото тя е включила мирен договор с Небесното царство. И развържи от този дух на шизофрения, този дух на лудост, дух на перфекционизъм, който се преобразява на светъл ангел, на дух на истината, но е дух на лъжа, да напусне духа, душата и тялото й. Развържи я, освободи я и изцери я. Молиме те и за тия сестри, Гинка и Петя, които са болни от рак. Явно има грях и те да се изповядат, ако са вършени смъртни грехове, ако са абортирали, ако са блудствали и прелюбодействали, да намерят начин да се изповядат, ако не пред свещеник, пред некоя доверена сестра или брат, за да бъдат развързани, освободени и изцерени. Моля ти се от сърце, ако са приели мирния договор, моля те и ти изпълни обещанието си да ги изцериш, защото казваш, оние, които от сърце, а не формално, приемат мирния договор, ще бъдат изцерени от всяка болест и немощ и от рак. И те са болни от рак и затова те молиме да ги изцериш. Молиме те, Господи, за Донка, която има болни бъбреци. Изцери я и нея и помилва я, Господи. Смили се над нея. Сега те молиме, бъди милостив към сестрата на сестра Цецка Пенка. Направена е операция от сплитане на червата. Лекарите са извършили това, което е трябвало. Благослови лекарите, които продължават да я лекуват. Моля те, Господи, благослови тях и домовете им. И благослови всеки лекар, който съвестно изпълнява задължението си да помага на страдащите, на болните. И сега те молиме с твоята мощна десница да помилваш
и нашите роднини, които са по домовете. Молиме Те за сестра Гергана, Господи, моля Те, много е трудно с тия ученици. Аз съм разговарял и с други учителки. Последно време децата са като диви, защото не ги кръщават и те наистина са като диви. Страшно е да бъдеш учител на такива непослушни и диви деца. Моля Те, Господи, да й дадеш мъдро, така да общува с децата, че те да й обичат. Моля Те, Боже, опази я от тия, които се стараят да я клеветят там в работата й. Моля Те и за всички други, които са в утеснение в работата й. Моля Те, Боже, за Крици. Господи, молиме Те за пълно и съвършено изцеление на сестра Христина и дигаме тая нейна дрешка. Освети я, Господи, освети тази дреха и когато Христина я облече, да се разпръснат всички нечестиви, колкото и да са, каквито и да са, да се махат, като дим да се изпарат от живота на Христина и тя да бъде напълно здрава и спокойна. Духове, зли, нечисти, на шизофрения, на лудост, на перфекционизъм, на натрапчеви мисли и образи, махайте се в името на живия възкръснал Исус. Слагаме ви под мощната сила на кръвта на Господ Исус Христос върху вас и силата и огъня на Святия Дух да дойде върху вас и да се махате от живота на Криси и на сестра Розалия. Моля Те, Господи, сега Душе Святи, мини от глава на глава и от сърце на сърце. И изцерявай, моля Те, главоболия. И изцерявай уши, Господи, ето и другото ми ухо, не съм послушен и запуши се и другото ухо. След като говорих дълго време по телефона, а Ти ме предупреди да хвърля телефона, Господи, но Ти си мощен да отпушиш ушите ми. Слава да бъде името Ти. Моля Те и изцерявай синузити, и изцерявай гърла, и изцерявай премахвай кашлици, и изцерявай хреми, и изцерявай бели дробове, и изцерявай черни дробове, и изцерявай жлъчки, и изцерявай панкреаси, и изцерявай бъбреци, и изцерявай простати, и изцерявай кости, и изцерявай стави, и изцерявай жили, и изцерявай мускули, и изцерявай кожни заболявания, и изцерявай генитали. Господи, молиме Те и за Светла, която са и разбили там квартирата, помогни и тая мъченица, Господи, смели си и над нея. Молиме Те и за тия, които просят по улиците, смели си и за тях, Господи, зима. Мерки, държавата за чужденци, сирийци, афганистанци, пакистанци, украинци, а за българите, които са по улиците, Господи, помогни им на тия клошари да имат къде да пренощуват през зимата. Смили се над нашите управници, Господи, утре има избори и затова Те молиме, не ни наказвай с лоши управници. Моля Ти се, Господи, моля Ти се, издигни мъже и жени, които обичат Тоя народ, които обичат България. Честни и почтенни хора, издигни за управници, Господи, слава да бъде на името Ти. Моля Те, изборите да преминат без последствия, без происшествия и така, нека бъде Твоята воля в нашия живот. Благослови, моля Те, и моята сестричка днеска навършва 65 години и започва 95 години и започва 96-та година. Господи, помилвай я, благослови я, здраве и сили дай на краката и на ръцете й, да може да се самообслужва. Молиме Те за всички
димитровци в днешния ден, за Димитър Костов, за другите димитровци, за този Димитър от Ботонец и други, които познаваме, смили се на тях. Помилвай ги и благослови ги в днешния ден, Господи, слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам и днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лошия, защото Твое е царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе растнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна на третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да се живи и мъртви и царството му и ще има край. Край Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когато се подлагаме и дославим на радост с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенската и апостолска църква, и споядвам едно прещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако има някакво откровение или видение, да бъде изповядано. Ако има. Ако има въпроси към прочетеното слово или кажи, брат Христо, имаш ли? Когато се молеше за управниците и споменах такива, такива, такива искам, Господи, така чувам. Първо да имат страх Господен и след това всичко останало. Първо да имат страх Господен. Какво означава това? Трябва да бъдат вярващи. Ма къде да ги намерим? Къде да ги намерим като не вярват? А защо не вярват? Ами, защото това беше задачата на духа на Антихриста. България да бъде ограбена, вярата на българите да бъде съсипана. 2800 свещеници. Не знаеме колко пастири и проповедници и други служители на църквата са избити. Кръвта им вика за отмъщение. Имаме национален грях. Българите трябва да се каеме, Бог да ни прости този грях. Пролятата кръв на свещениците и пастирите. И проповедниците. Господ да се смири над нас. Защото рано или късно тая кръв вика за отмъщение. Всяка капчица кръв вика пред Бога за отмъщение. Молех се за едни момичета, две момичета, и Господ ми говори на сън и казва, не мога да ги изцеля. Техният дядо е убил две момчета, немски войничета, които са пазили един трафопост.
техният дядо е извършил това убийство. И кръвта на тия германчета в България вика за отмъщение върху децата, върху внуците на този човек. И за съжаление, едното беше изцерено, слава Богу, но Бог постави условия техните родители и баби и роднини да се откажат от партията, тогава те ще бъде вдигнато проклятието от тия деца. Те не се отказаха и казаха, не можем да се откажем, и децата загинаха. Едното загина при автомобилна катастрофа. Разберете ми, няма да стане така, дето си въобразяваме ние. Бог спасява хората, е така на... Айде, давай, от стадиона и право в небето. Покаяние, отричане, неодобряване. Неодобряване поведението на родителите. Извинявайте, но аз познавам много хора, нали, ето, на 90 години наближавам и съм срещал много хора, вярващи. Обаче, ако техните родители са члена на партията и са били атеисти и комунисти, личи си. Веднага реагират. Веднага си личат. Когато стане въпрос да се осъди едно такова поведение, ами ние не знаем. Веднага не знаем. Веднага знаем, когато един човек е убиец, знаем дали е убиец. Аз съм ви казал този случай, но този случай, нали? Разберете, че за всичко се плаща. Пред вратата на църквата в Долно Камарци седеше един незрящ човек. Той седеше и си разказваше историята. Димитър Борисов се казва. Той е бил 16 годишен, когато партизаните са слезнали в селото му, арестували са кмета на селото и са го изкарали да го разстрелват някъде там на полето. И тогава това момче е казало на командира на партизански отряд, може ли да ми позволиш аз да го застрелям? А кмета му е казал, момченце, аз съм те кръщавал и съм те отричал от Сатана и съм те съединил с Христа, а ти сега искаш сам да се съединиш с Сатана. Не прави тая мръсна работа, остави другите да я направят. Това го разказва той, сам си го разказва. Но аз казах, не, ще те разстрелям. И командира на партизански отряд му дава пистолета и той го застрелва. Отива доброволец на фронта, започва сраженията, пада една граната до него, пръсва се пред очите му, ослепява го, прави го, парализира го и той ходи и казва, удари ме, Господ ме наказва. Кръвта на кръстника си, кръстника му вика за отмъщение. Разберете ме, няма. Не трябва да одобрявате тия неща. Ако ти казва, ами той е и той кмет, кой го знае какъв е бил, какъв е бил, бил е, нямаш право да убиваш. Исус казва, не убивай, не убивай. Край. Ама те се заслужават сега. Извинявай, там, нали, Глухов ми се казваше, автора на една книга има там, Руснак. Ами когато на един организъм вика загние една ръка или един член от турия, ръката трябва да се отреже. Така и ако някой е много загнил в едно общество, трябва да го ликвидираме, да го ликвидираме, да го трепем и да го махаме. А по време на война пък убийството се счита за героизъм. Колко повече врагове избиеш, толкова по-голем героизъм. Така ли е? Ама си мислиш, така ти си мислиш. А като застанеш пред Бога, тогава какво ще правиш? Мой първи братовчет е бил, някакъв командир е бил на фронта, там и каза, заговорихме. Той вика, Петре, какво ще правиш цяла вечност? Не се безпокой, вика. Аз ще помоля Господ да ми разреши да пътувам из Вселената, от планета на планета. Вечността е много голема. Верно, че има какво да се прави.
Абе, аз съм атеист, ви казвам, за всеки случай, по време на войната, не стрелях на месо така направо, а виках, другари, да биеме фашистите и бам във въздуха, гърмех, вика във въздуха, мой куршум да не удари човек. Значи, имало едно момче, неговия куршум, ако удари човек, кръвта на този човек ще бъде изискана. И затова не трябва да одобряваме тия герои. Тия герои, дето са избили много други герои. Сега не видяхте ли какво става? Кой каквото прави на себе си го прави. И сега пищат, олеле, защо така? Ами да бихте мирно седели и не бихте чудо видели. Нали, той е на Хамас. Смърт на Израел! Смърт на Израел! Далеко го потребите. Смърт на Израел! Носи портрета на Путин, носи портрета на Путин и вика смърт на Израел. И какво стана? Еми, който вика смърт, смъртта идва върху него. Тя първо поразява него, него, устата си, дали смърт на Израел. И какво пише там за Яков? Яков е Израел. Който те прокълне, проклет ще бъде. Който каже смърт, смърт. Това е истината. Не, че сами евреите нещо по-специално, но за Бога са специални. Той каза на Авраам, до века твоето потомство ще бъде под моя защита, под мой контрол. Ама сега ще видите какво ще става. Нищо няма да става. Ще стане така, както Господ е казал. Господ ще ги защити. Ще ги защити. Аз на Нова година ми казах, видях, Иран пустин. Иран ще стане на пустина. А много е голема Иран, а много са велики. Ама те имат атомно оръжие. Да имат какво си искат. Каквото си искат, може да има. И така, не заставайте на страната срещу Израел. Не кълнете Израел, защото ще пострадате. Израел е под специална защита, или както казват модерните пастири, под Божията протекция. Израел е под Божията протекция. Загиват израелтяни, да, умират също. Загиват. Но никога не казвайте смърт на Израел. И въобще тая дума не я употребявате. Смърт на този смърт на он. Кой си ти? Ти какъв си? Бог ли си? Да раздаваш смърт. Смърт може да каже само Бог. Добре, брати и сестри, пак гледам часовника, ама го няма. 7 без 20. 7? Без 20. Добре. Да се изправиме и да завършиме, ако има някой да прослави Бога, ако не, до следващата, до вторник или следващата събота, ако сте тук. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, амин. С чадата ви, амин. С родовете ви, амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, амин. В град София, амин. В цяла България, амин. В Израел, амин. В цяла Европа, амин. И по целия свят, амин. От сега и до века, амин. Амин. До нови срещи!